Причината да има толкова много бездомни кучета в България въобще е свързана с един много прост процес, а именно, че след освобождението само 5% от населението в България е градско, а днес вече това са над 60%. Тоест, колкото и страшно да звучи, ние от селяни сме се оказали граждани и не сме успели да направим градска култура. Това нещо може да се види не само по кучетата и изхвърлянето им. Това е и боклука, това е и състоянието на нашите блокове и входове. Това са всички онези неща, в които нас не ни достига цивилизованост. Хората казват, защо се занимаваме с цялото това кастриране, дай по-добре да ги избием. Непрекъснато се забравя да се съобщи, че в София имаше 8-годишна евтаназионна програма, която завърши с над 30 000 кучета на улиците на града. За сравнение, в момента имаме 10 000. Една глутница най-често се образува, когато има разгонено женско куче. Тогава всички мъжкари, които са наоколо, дори не толкова наоколо, усещат миризмата и наистина това са страшни глутници, защото помежду си много се бият. Когато се кастрират, те нямат полово влечение, т.е. всяко куче си остава в района, в който обитава. Когато едно куче не е кастрирано, рано или късно започва да образува гной в матката, тумори по млечните жлези, това всичко идва от хормоните на яйчницата. Той е против природата. Това е, което аз най-често чувам, това е против природата. Нищо природно няма в това да опитомиш един вълк, да го заведеш вкъщи и да живее в панелен блок. Има около 200 000 животни, за които се грижат хора. Когато се каже домашни кучета, всички реагират и казват, как ще изхвърлят домашни кучета, на улицата няма кокери и хъските. Първо има, но те пристигат първи при нас, но основното количество изоставени животни, това са кучетата от дворовете. Тоест ти ако щеш 100 пъти ги избивай, изнеси ги на Марс, задуми ги, каквото искаш прави с тях, ние стоим в един кораб, който потъва, има огромна пробойна, седим с кофе, изхвърляме водата, плюем водата, режем я, боядисваме, ядосваме се, но не запушваме пробойната. И непрекъснато се ядосваме, но що потъваме и защо все още има. Трябва да спрат да се изхвърлят нови дворни кучета на улицата. Точка. Animal Rescue е организация, която съществува от 2009 година. Ние сме организация за защита и помощ на бездомни животни, макар че се случва да помагаме и на домашни. Тук в София това е страшно смесено. В нашия приют ние не евтаназираме кучета. Тоест, ако едно куче е здраво или няма някакви тежки поведенчески отклонения, то остава тук. Дали ще е много стара баба или това ще е трикрако куче, то ще стои тук, докато ние му намерим вариант. Ние се финансираме изцяло от България, изцяло от частни дарения и то на хора, които просто дават по 5, 10, 20, 30 лева. Тук в България думата благотворително се свързва най-вече с бедстващи деца. Това е основното обвинение, което ние получаваме. Защо вие работите с кучета, а не с деца? Как така се случи въпросът да е децата или кучетата? От кога благотворителността се дели на сегменти, нали? Тук, да кажем, се обажда вчера един умиращ дядо, когото семейството му зафичква в старчески дом и ревейки казва, аз имам 6 животни. Моите животни отиват на улицата. И помощта за него ли е или за животните му, когато ние ги приберем? Живота на кучетата в приюта, както във всеки един приют, е преди всичко ужасно скучен. Тоест, животните са самотни. Те нямат много за правене тук. Затова е и това непрекъснато лаене. Реално ти, когато си затворен, първо ти никога не си сам. Второ, ти никога не си натихо, никога не ти мирише на свежа тревичка, никога не копаеш дупки в земята и не се въргаляш в праха. Ти живееш с още 500 като тебе и в един момент се оказа, че най-интересното нещо, което можеш да правиш е да лаеш. Най-ценното на доброволците е разходките събота и неделя. Животните знаят кога е събота и неделя. Вие не можете да си представите какво става тук. Те знаят, че ще излезат от тия клетки, ще бъдат погалени, сресани, нахранени с бисквити и разходени. Ето това тук е нашия бебешориум с въпросните кашончовци, които преди това са били в карантини, докато минат ваксините, изкарваме ги навън. Когато пораснат достатъчно, слизат в долните ограждения.
Всички кучета са пуснати за осиновяване, смисъл могат да бъдат взети. Повечето са цвят бездомен. Дом на пенсионера, това е нашия старчески дом. Това са много възрастни кучета. Тук се доизживяват живота. По цял ден ядат и спят. А те са срамежливи, всъщност забравих да кажа. Много са срамежливи. Разбойници. Нашите старци. Кучетата, те усещат вниманието и се държат по различен начин с различните хора. Нали? С гледача по един начин, примерно, моят любимец Мечо просто ме обожава, нали? Но винаги се дърпа към другите. Очите им издават радост и тъга. Така ги виждам. Надежда категорично има. Нещата ще станат. Въпросът е, че ще станат бавно и ние трябва да сме готови за това. Никой не иска да си представи, че това ще се точи още 1-2 поколения, но той, както във всички неща тук у нас, има две Българии. Има нашата България, която е европейска, и има една България, която е ориенталска. Докато я има ориенталската, ще има и свърлени животни. И нищо не можем да направим за това, освен да работим повече. Аз съм страшен оптимист по отношение на това, защото виждам през последните 3 години само колко много се промени. Българите са супер хора, те са страшно напредничави и е достатъчно да им се говори и да им се обяснява, за да вденат. Това е.